Вие, Антон, пак стана там. Пак наново, също всичкото. Не можа ли да направиш филм? Нещо грешка стана, Антон. Тук е Антон, пред къщата на Хитлер. Намираме се пред къщата, която бащата на Хитлер купува в Леондинг 1898 година. Семейството се премества да живее тук. Хитлер учи там в училището до църквата. Планът на бащата на фюрера е бил тук да живее семейството. Един по-спокоен живот, близост до град Линц, евентуално за да може Адолф да получи добро образование в Линц и да вземе една добра служба. Нещата обаче се променят със смъртта на бащата на Адолф. Необходимо е да се продаде къщата, тъй като има наследници, природен брат и сестра от друг брак, които трябва да се получат наследството. В резултат на което къщата се продава и вече без баща семейство Хитлер отива да живее в Линц. Майката е Адолф и по-малката сестричка Паула. Такава е съдбата на тази къща. Действително, това са с пари на бащата на Адолф, който цял живот е спестявал, е купил една хубава къща за своето семейство, но няма късмет. Просто 5 години обаче Адолф е живял тук. 2 години е учил в това училище, в Леондинг, там до църквата. После отива да учи в реалното училище в Линц. Като е ходил пеша от тук до Линц, някъде около 4 км по моя така преценка. Пеша, 4 км отиване и връщане още 4 км. Всеки ден до Линц Адолф е ходил на училище. Леондинг е едно хубаво село, модерно. Къщата в момента се намира на улица Михайлсбергштрасе 16.